Ето това прекрасно колие Сваровски. Печелившият е Цветослава Станиславова Кисьова. Честито! Следващото е това колие. Печелившият е Измихан Ислямова Шевки. Честито на печелившите. Следващите са тези обици. Печелившият е Веселин. Фамилията не се чете. Дойде ред и Виен. Печелившият е Нели Иванова Генева Дамянова. Честито! Тази прекрасна брошка, да видим за кого е. Печелившият е Деница Тодорова Цанева. И остана